9 от 11 етажа в Пирогов вече са COVID отделения. Лекарите посрещат все по-млади и по-оплашени пациенти. Психолози помагат срещу COVID-депресията. Наш екип засне битката за живот в най-натовареното отделение. Вижте след секунди. И още в Посветил нас. Прогноза на здравния министър. При добър темп на вакцинация чакаме колективния имунитет в края на лятото. И още. Евролидерите се разбраха. Ваксините в Европа ще се разпределят пропорционално на глава от населението. Остават ли в ареста задържаните за шпионаж в полза на Русия? Москва с нов коментар за шпионския скандал. Екип участвал в изваждането на подводницата Курск и пътническия лайнер Коста Конкордия пътува спешно към Суетския канал. Засядането на мега кораба там струва по 400 милиона долара на час. Опашки от скиори на Витоша. Многото сняг, който падна през последните седмици, позволи пускането на писта стената. Трасе, което не е обработвано последните 10 години. И историята, която трогна света. Първа прегръдка на две разделени при раждането близначета. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Добър вечер. Аз съм Спас Кьосиф. С аплодисменти и цветя изпратиха Татяна Лолова в любимия и театър. В памет на Лолова, едно от местата сред публиката, пред сцената, ще остане свободно за нея и ще носи винаги нейното име. Татяна Йорданова е пред сатиричния театър сега. Здравейте, опустя българският театър. Хората, които днес дойдоха тук, за да поднесат своите цветя и уважението си към Татяна Лолова, казаха, че българският театър е загубил една от най-ценните си усмивки. Освен в сърцата им, обаче, както вие казахте, Татяна Лолова завинаги ще остане в сатиричния театър. На едни от първите редове, място запазено за нея, ще носи нейното име и ще стои редом до всички онези велики български артисти, които изпратихме. А иначе днес улицата пред сатиричния театър беше пълна и хората чакаха с часове, за да поднесат своите цветя. Пишете повече в репортажа. Любовта ще спаси света. Баща й искал тя да стане лекар, за да помага на хората. Тя искала да бъде балерина, за кратко. Вместо това остана вечна, в театъра и в сърцата на хората. Един човек на света не беше само за България. Мисля, че няма артист, който да не я обича. И не артистите трудно остават безразлични. Улицата пред сатиричния театър не стигаше за всички, които искаха да се сбогуват с нея. Прекрасна актриса и още по-прекрасен човек. Спомена ми първия с нея преди 20 години, като тогава съм бил много малък и способността на човек да въздейства върху дете е едно от най-големите неща. Това мисля, че тя можеше да го прави. С нея зрителите на БНТ посрещнаха и тази нова година. Днес БНТ я изпрати с венец от благодарности. Татяна Лолова остава жива в сърцата на милиони българи и ще живее благодарение на пазените като зеница на окото гениални нейни актьорски превъплъщения. Тя ще живее винаги сред нас с хилядите роли, с този нейн смях и дяволит поглед, който имаше. И човек, който дори в най-тежките моменти може да ти се обади, да ти каже, виж, и това ще мине. Ако няма усмивка, било явна, била вътрешна, не може да бъдете красиви. Студена е красотата ви. Ненужна е. Не топли. Тя ни остави своята усмивка и тази усмивка ще продължи да бъде с нас винаги. Останаха думите й, в ролите, в книгите, които написа и последната песен, която изпя. Любовта не признава отстъпки, не повтаря изтрити следи, не залива след чуждите стъпки.
и не спира пред празни врати. Животът е това, отиваме си, така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример. А тя беше точно така. Любовта е в очите човешки, на сърцето не дава да спре. За първи път от две седмици се отчита лек спад в случаите на коронавирусна инфекция. Под 4000. Запазва се обаче натискът върху болниците. Как се справят лекарите в болниците в пика на третата епидемия? Наш екип провери в Пирогов. Това е една от най-натоварените болници, която почти изцяло се преобразува, за да поеме потока от болни. Мария Чернева влезе в едно от отделенията там. И затова сега я питаме как изглежда битката с епидемията отвътре. Добър вечер. Добър вечер. Да, може да се каже, че болницата е пълна догоре с пациенти. Всичките етажи са превърнати в COVID-отделение, близо 450 легла. Лекарите са претрупани от работа, но за разлика от предишните пикове на епидемията, сега те са много по-уверени, без дефицит на лекарства, с прецизиран протокол за лечение, с нови успешни терапевтични стратегии. Страхът на болните обаче е същия голям. Затова се налага помощта на психолозите, които започват да се превръщат в неотменна част от протоколите за лечение. Но повече от атмосферата в едно COVID-отделение може да усетите в следващия репортаж. От 11-те етажа на Пирогов само двата с операционните не са превърнати в COVID-отделение. Втора клиника по ортопедия и травматология на 9-ти етаж също е изцяло заета от болни с COVID. Легла има дори в коридорите. Там все пак преместват само пациентите пред изписване, за да може другите легла да се ползват от болни, които имат нужда от кислород. Клиниката ни е абсолютно пълна. Изненадите са това, че идват все по-млади хора. Това е много неприятно и много притеснително. При някой притича много бурно, идват горе-долу в уж по-леко състояние, неглижирали състоянието си назад във времето и след 1-2 дни става тази цитокинова буря, така наречената, и тогава вече започва една усилена борба. Екипът на доктор Бахарова приема дежурството от нощната смяна, а нощите тук почти никога не са спокойни. Имахме един екзит с една пациентка, много възрастна и много вредена почина. И колегата Странджев цяла нощ се опитвал да помогне, но по някой път знаете, че изходите са такива. Днес ще изпишат 4, но леглата им няма да останат и час свободни. Още не е започнал деня и при трияжа вече се извива опашка от болни с надеждата да ги приемат в Пирогов. Някои от тях дошли от другия край на страната, други повече наплашени, отколкото с реална нужда от болнично лечение. Откакто се появиха апаратчетата, пулсоксиметрите на пазара и то свободно, защото началото ги нямаше, мисля, че всеки би могъл сам да прецени това нещо и вкъщи. Тоест да не тича при всяка кашлица и при всяка хрема, просто да си следят оксигенацията на кръвта, да си мерят температурата. Кога тя трябва да е тревожна? Когато падне под 90, вече става притеснително. Доктор Бахарова е кардиолог и специалист по вътрешни болести, но както на повечето и колеги се е наложило да се преквалифицира. Ами нямахме избор, като почнаха да се покачват толкова много случаите, особено от октомври месец насам. Сега всички така работим. Ето, той е специализант по ортопедия и травматология, доктор Странджев. Той е специализант по неврохирургия, доктор Дурльов. Но ние станахме, вече така се стековахме, не е като в началото. Всички бяха притеснени, бяхме някакси по-объркани, нали, чуват, помните какво беше. Днеска се прилага това, утре това, други ден, онова. Сега вече всеки си знае работата и сме много по-организирани. Натрупали са достатъчно опит, видели са всичко, няма какво да ги изненада. Разбрали също, че за да имат по-добри резултати, е много важно в лечението да се включат психолози и рехабилитатори, които да учат болните как да дишат. Да си включат белия дроб в дишането, защото в повечето случаи дишат с коремната част. А е важно да, да разгънат белия дроб, за да може той да функционира и да нямат нужда от кислород. Идват тук страшно оплашени. От цялата и медийна атака, и това, което слушат и говорят помежду си, просто много притеснени. И в тая борба с тая после COVID на депресия, в която изпадат, ни помагат много психолозите. Опитваме се по някакъв начин да им вдъхнем сигурност и увереност. Как го правите? С усмивка. Така както тяхната усмивка и кураж е подхранена от горещите благодарности на пациентите им на път за дома.
Поглед към само един ден от цяла такава стресова година в болниците на България. Здравният министър прогнозира колективен имунитет до края на лятото. На извънредно заседание кабинетът отпусна допълнително 96 милиона лева за купуване на лекарството Ремдесивир и за добавките към заплатите на лекарите на първа линия. Подпомагането на бизнеса ще продължи през април и през май. Премиерът обясни, че тези разходи сега са възможни заради приходи в бюджета от борбата с контрабандата. От отпуснатите 96 милиона лева, 46 са за закупуването на Ремдесивир, така че да бъде осигурено лечението с него в болниците до края на септември. Останалите 50 милиона лева са за допълнителните възнаграждения на лекарите на първа линия. Премиерът смята, че през април ще има и достатъчно ваксини. Аз съм убеден, че с следващите дни Европейската комисия, от това, което се договорихме вчера, ще направи така, че пропорционалното разпределение да е факт. И може би април месец ще имаме три пъти повече ваксини следствие на решенията, които вчера и дискусиите се проведоха. Няма ваксини на склад, увери здравният министър в Сливен. Той смята, че темповете на вакцинация са добри и броя на желаещите се увеличава. Ако продължим в същият дух и такива останат нагласите на хората, с темпа на вакцинацията и пристигането на ваксини до края на лятото, можем съвсем спокойно да постигнем така нареченият колективен имунитет в нашата страна. Изплатените до сега средства към бизнеса са близо 2 милиарда лева, като над 750 милиона лева са по линия на Министерството на икономиката чрез 10 различни разработени механизма, а през Социалното министерство над 1 милиард лева. НАП също работи по програмата за подкрепа с оборотен капитал. До момента Национална агенция за приходите е разплатила над 75 милиона лева по механизма за подкрепа на такъв тип компании, като са подпомогнати над 6 хиляди компании и 15 хиляди обекта в България. 70% от тези средства, или над 50 милиона, са стигнали специално до ресторантьорския бранш. През Българската банка за развитие до момента 37 700 лица са получили безлихвен кредит, както и 1300 малки и средни предприятия. Възможността за отпускането на средства премиерът обвърза с резултатите от борбата с контрабандата, свиването и до 2,3% за миналата година. Това води до допълнителни средства в хазната. Ваксините в Европейския съюз ще се разпределят пропорционално на глава от населението. Европейските лидери се обединиха около този вариант на видеоконферентната среща на върха, която приключи късно снощи. Българският премиер Бойко Борисов е подкрепил председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен в настояването и производителите на ваксини да спазват договорените си доставки. А срещата беше знакова и защото в нея за първи път от Вашингтон се включи американският президент Джо Байден. Десислава Апостолова с новините. Премиерът Бойко Борисов изрази задоволството си от дискусиите за разпределянето на ваксините. Миналата седмица България, Австрия и още няколко страни се оплакаха от начина, по който те се разпределят между държавите. Снощи лидерите потвърдиха, че ваксините се разпределят пропорционално въз основа на населението. Посланиците на страните от Евросъюза ще трябва да се разберат за темпото на доставки и разпределянето на спешните 10 милиона дози от BioNTech Pfizer, от които България заяви желание да се възползва. Днешната ключова дума, според мен, защото и след малко ще кажа и за срещата с президента Байден, е солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен каза, че Европа иска справедлив дял от ваксините и по-строго ще следи за износа. От януари към 33 трети държави са изнесени 77 милиона дози. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Фон дер Лайен предупреди, че и през второто тримесечие AstraZeneca няма да достави обещаните количества ваксини за страните от Евросъюза.
Въпреки това, тя очаква целта от 70% вакцинирани европейци към края на лятото да бъде постигната с включването в процеса на имунизация и на ваксината на Джонсън и Джонсън, която ще се поставя само в една доза. Фон дер Лайен каза още, че за сега ограниченията в несъществените пътувания остават. Лидерите потвърдиха подкрепата за въвеждането на зеления вакцинационен сертификат до лятото. Работата по него продължава в следващите седмици. В срещата на лидерите от Вашингтон се включи американският президент Джо Байдън. За първи път от 11 години ние приветствахме президента на Съединените щати. Това беше и възможност за нас да изразим нашия силен ангажимент към трансатлантическите връзки. Темата за Русия остана за следващата среща на върха. Сега към шпионската афера с изнесените в полза на Москва класифицирани данни. Остават ли в ареста обвинените в шпионаж? Какво реши Военно-апелативният съд, който заседава и в момента? Иво Никодимов е там. Здравей, какви са последните новини? Добър вечер, полковник Петър Петров, заместник шеф на бюджетната дирекция в Военното министерство. Любомир Медаров, шеф на секцията за класифицирано деловодство на Народното събрание и Димитър Влахов, който е действащ служител на Военното разузнаване, остават в ареста. В момента чакаме всеки момент съда да каже дали зад решетките ще остане и Галина Илиева, съпругата на така наречения резидент Иван Илиев, когато пък прокуратурата сочи за лидер на групата. Днес от прокуратурата внесоха нови доказателства, 2 тома секретни материали, твърди се, че това са секретни документи, иззети от домове и офиси на обвиняемите, и 2 тома с разпити, според които в арестните помещения обвиняемите са се наговарили кой какви обяснения да даде, за да облегчат положението си. Именно тези доказателства защитата подложи на съмнение. Доколко тези показания имат някаква процесуална стойност, според мен не. Тоест това преразказ на експлоатирали специални разузнавателни средства или на охранителен съд? Мога да ви кажа. Няма данни. Има данни, че той е събирал класифицирана информация от работното си място и това новите доказателства просто подкрепят предварително събраните. За моя подзащитен господин Медаров, аз съм спокоен и към настоящия момент аз не знам за каква държавна тайна той е в арест. Нито една. Спокоен съм и за нататък, рано или късно нещата ще излезат наяве, но е недопустимо за мен при такава липса на доказателства да се отива към най-тежката мярка за неотклонение. Това, което направи съда, е да оцени представените до последно доказателства и да вземе решението, което не се коментира. Считам го за правилно, защото е тежко умишлено престъпление, извършено от организирана група и като офицер изобщо не се гордея, че други офицери са си предали държавата. Това, което можем да добавим е, че днес на разпит е бил и Борислав Сертов, бригаден генерал, бив шеф на служба военна полиция, заради това, че е допуснато бягството на Иван Илиев по време на задържането му. Знаете, той беше задържан няколко часа по-късно в района на Руското посолство. Това, което разбрахме също по информация на посетител наш, че АДФИ са започнали ревизия в военна полиция за всички разходи, направени от службата по времето, по което Сертов я оглавявал. Самият Сертов подаде оставка в началото на годината, тъй като му предстои да замине, забележете, военен аташе в Москва. По това разследване са били разпитвани днес още бившите шефове в военното разузнаване, Пламен Студенков и Стефанов. Те са учили в ГРУ по време, по съветско време, между 87 и 89 година. След това са били много близки колеги с Иван Илиев. Подозират разследващите, че и двамата са знаели с какво се занимава групата. Седмица след арестите на групата, тя продължава да бъде една от сериозно разглежданите теми в световната преса днес. С доста голяма публикация по темата излезе и Wall Street Journal. Благодаря. Иво Никодимов с новините от делото по последния шпионски скандал у нас. А днес имаме и нов коментар от страна на Руското външно министерство по темата. Говорителят Мария Захарова нарече случая кампания, наложена на София отвън.
и отбелязва, че обявяването на двамата руски дипломати за персона нон грата е петият подобен демарш за последната година и половина. И коментира, че няма никакви доказателства и че това е удар по двустранните отношения. За други двустранни отношения ще стане дума сега. Среща дискусия при президента Румен Радев на тема Република Северна Македония. Позицията. България очаква от Скопие да изпълни критериите за членство в Евросъюза, включително и като зачита правата на хората с българско самосъзнание. Участваха вицепрезидентът Илияна Йотова, историци, общественици и експерти. Те смятат, че езикът на омразата срещу България трябва да спре и още стигматизирането на хора с българско съзнание, както и фалшификацията на историческите извори и литературни произведения. Само така Скопие ще може да изпълни критериите за членство в Евросъюза и да изпълни договора за приятелство с София от 2017 година. Най-важният фактор е отстояването на правата на македонските българи. Защото това е животрептящият проблем на нашето време. Тези македонски българи, които са успели да съхранят своята идентичност въпреки дългогодишни десетилетия на репресии по време на тоталитаризма. Американският президент Джо Байден изчака повече от всеки американски президент в най-новата история за първата си самостоятелна пресконференция и превърна иначе рутинното събитие в истински медиен спектакъл. Това е коментар на BBC. Сред темите бяха имиграция, вакцинация, военното присъствие в Афганистан, отношенията с Китай и Северна Корея. За първи път Байден направи ясна заявка, че ще се кандидатира за втори мандат на изборите през 2024-та. Отново в тандем с Камала Харис. Смяна на тона в сравнение с Доналд Тръмп беляза първата пресконференция на Джо Байден. Предшественикът му искаше да доминира над медийните си критици. Сега Байден действаше внимателно, ползваше бележки и даваше думата на журналисти от вероятно предварително одобрен списък, в който не влизаха представители на Fox News и други десни издания. Президентът обеща през първите 100 дни на поста му да бъдат вакцинирани 200 милиона американци. Определи имиграцията, контрола над огнестрелните оръжия, избирателните права и климатичните промени като дългосрочни проблеми. Стана ясно, че американските военни няма да се изтеглят от Афганистан до 1 май, но вероятно няма и да са в страната до година. Ще се изтеглим. Въпросът е кога? За Северна Корея. Ако изберат конфронтация, ще отговорим подобаващо. Същевременно съм готов за някаква форма на дипломация, но това трябва да зависи от отказа от ядрени оръжия. Джо Байден увери, че не търси конфронтация с Китай, но и няма да допусне превъзходство над страната му. Китай има за цел да стане водеща страна в света, най-богатата и най-силната. Това няма да се случи пред моите очи, защото Съединените щати ще продължат да бележат ръст и да разширяват влиянието си. Президентът коментира и факта, че предшественикът му е започнал кампанията си за изборите през 2024. Моя предшественик имаше нужда, предшественика ми, Боже, той ми липсва. Отговора обаче е да, планирам да се кандидатирам за преизбиране. Изявлението вероятно ще накара демократите с амбиции за овалния кабинет за сега да запазят желанията за себе си, отбелязва BBC. Заседналият мегаконтейнеровоз в Суетския канал блокира стоки на стойност близо 10 милиарда долара на ден или по 400 милиона на час. Този въпрос трябва да бъде решен спешно. Въпреки усилията обаче, движението по трасето да се възстанови, операцията може да отнеме седмици, а оттам минават 12% от целия световен поток, цялата световна търговия. Компанията, която работи за изваждането на потъналата подводница Курск и при заседналия пътнически лайнер Коста Конкордия, сега е наета за да помага и в този случай. Контейнеровозът Ever Given е заседнал здраво и освобождаването му е много по-сложно и продължително, отколкото се очакваше. Корабът с водоизместимост 200 000 тона може да носи 20 000 контейнера и е сред най-големите в света. Управата на Суетския канал прави всичко по силите си да освободи гиганта с влекачи и тежка земекопна техника. Общо 160 кораба, включително за насипни товари и танкери, чакат на опашка от двете страни на канала, който разделя Африка от Близкия изток и Азия. Освен петрол, по море пътуват дрехи, мебели, компоненти за производства и авточасти. Това създава допълнителен риск за нарушаване на снабдителните вериги, вече пострадали от пандемията от COVID-19. Много скоро в Европа ще видите покачване на цените на горивата. Освен това има стоки, ще се забави електронната търговия. Но най-важно е производството. Ако правите коли в Германия и чакате авточасти от Азия, сега разполагате само с това, което е на склад, но то ще свърши. Може да се стигне до затваряне на заводи.
Корабни компании започват да пренасочват съдовете си през Южния рог на Африка, но с добра надежда. Това са 4000 мили пътуване или 12 до 14 дни. Внезапно пристанищата са празни, а после ще се изсипят кораби, които трябва да се разтоварват. Някои компании вече обмислят транспорт по въздух или с влак на продукти с по-висока стойност. А у нас окръжния съд Стара Загора наложи най-тежката мярка – задържане под стража на 37-годишния Владимир Василев, който в сряда с два куршума в главата застреля криминално проявен, с когото имали неуредени финансови отношения. Убийството беше извършено в офис за бързи кредити. Съдът прие, че е налице реална опасност обвиняемия да се укрие или да извърши друго престъпление. Мярката може да бъде обжалвана. Зачесяват фишинг измамите. Примерите са от Благоевград. Най-често хората получават на електронните си пощи съобщения от банки и държавни институции, в които ги молят да попълнят формуляри с личните си данни или пък пароли. Действа и друга схема чрез социалните мрежи. Вижте. София Гълбова получила няколко имейла от банка, в които я предупреждава, че има нерегламентирано влизане в сметката й. Приканват я да смени паролата и потребителското си име, като изпрати новите по електронен път на финансовата институция. Понеже имейла беше свързан с онлайн банкирането, влязох си по реда да го проверя и видях, че там проблеми няма, което ме наведе на мисълта, че това наистина имейл, който има други цели. София се свързала с представител на банката, който е обяснил, че става дума за опит за измама. Широко разпространени са и фишинг атаките през социалните мрежи. Анатолий Костов получил съобщение, че е наследник на голяма сума пари. 12 милиона и 500 хиляди долара, които са по сметка в Филипинската национална банка. Каза, прати ми твоя IBAN да ти проведеме сумата. Не ми е казал, нали, за документи за лична карта. Макар и да използват различни похвати, фишинг измамниците имат една цел – да проникнат в устройството и да откраднат данните, които са в него. Най-така лесното за спазване правило е – не предоставяйте лични данни и смените редовно паролите. Като защита срещу фишинг измамите, експерта препоръчва и честото обновяване на софтуера и антивирусната програма на устройството. И сега към една истинска сензация на планина Витоша. Обработиха писта стената, която не е пускана от 10 години. Още рано сутринта по пъти към Алеко се образуваха колони с автомобили с желаещи да карат по новото трасе. Големи опашки се оформиха и пред лифтовете. Достъпът до писта стената става от Лале 2, а утре ще бъдат пуснати влека до Черни връх. Днес на Витоша условията бяха повече от алпийския, планината пълна с хора. Фойн дове е супер готиното време, многото сняг. Днеска е супер хубаво за каране. Много е добре, Оле, две особено е много добре в момента. Многото сняг, който падна през последните седмици, позволи пускането на писта стената. Трасе, което не е обработвано последните 10 години. Това е празник за всички нас, които обичаме планината, обичаме белите спортове, да видим отново Витоша с обработена писта стената. Пистата е много хубава, разнообразна и е една от емблемите на Витоша. Ако имаме инсталация за технологичен сняг, можем да обработим още трасета. В момента сме обработили това трасе. Останалите трасета в момента са лавиноопасни, не са безопасни и сме направили това, което е подходящо за тези условия. Условията позволяват след около 10 дни на лалето да се проведе и републиканско първенство по бордер крос. От новата писта министърът на туризма Марияна Николова призова повече хора да изберат Витоша за разходка и спорт през почивните дни. Една снимка трогна света. Снимката е на прегръдката на разделени при раждането близнаци 14 дни по-късно, когато били събрани за първи път заедно. Към историята добавяме и още нещо интересно. Чуйте как звучи новината на нашия сайт, където специалният робот може да я прочете вместо вас. И вместо нас. Това са Нив, родена 652 грама и Луи, килограм и половина. Лекарите предупредили майката, че момиченцето може да не оцелее. А снимката от първата им среща две седмици по-късно показва колко са щастливи заедно. Вместо теб и вместо мен. Още за историята на сайта. Така се разделяме. Следва гласовете на България с Нора Арсова. Приятна вечер.